Здравейте хора, аз съм Давид и след малко ще ни вземе едно автобусче, което ще ни заведе до нашия самолет и ще видите кадри от много високо. Ето хора, вече сме в автобуса, сме към самолета. Хора! Ще сме пред самолета! Хора! Help me! Хора, пуснаха двигателя. Хора, вече съм в самолета, но има голяма пашка и малко трябва да почакам. Хора, не стених се. Хора, тръгваме. Тръгваме! Хора! Хора, излитаме! Хора, завиваме. Всеки момент ще се изстигнем във въздуха. Хора, всеки момент ще излитаме. Хора, излитаме. То ще се усети, когато излетим. Ще ви кажа. Всеки момент. Хора, светлините станаха сини. Всеки момент. Всеки момент. Хора, тук станаха дискотека. Хора!